Реших да ви запозная с 234-та страница от избраните мемуари на Слави Трифонов, които ще излязат на пазара след 30 години. Там на тази страница ще бъде една история за времето, когато бяхме в Слънчев бряг. Когато бяхме там, драги зрители, такива истории научих. Ама такива истории, смятах повечето от тях въобще да не ви ги разказвам, но сега, като гледам с какъв ентусиазъм много хора хукват към плажовете, реших друго. Ще ви разкажа една от тези истории, не за да се смеете, а за да си вземете бележка и пулка и за да си имате едно на ум, когато тръгнете да контактувате с създанията, които неизбежно ще срещнете по морския бряг и 300 метра наоколо. Затова ще помоля режисьорът за една червена точка, а сега да караме поред. В един от по-отдалечените от центъра на Слънчев бряг, така благодаря за точката, хотели, в малка стаичка живеели двамата приятели Рашко и Добринчо. Всъщност живеели е твърде силно казано, двамата само се прибирали сутрин рано в стаята да поспят, после ставали по обед, вземали по един душ и тръгвали по плажа, а късно вечери по дискотеките, където се занимавали главно с подобряване на българо-европейските връзки в областта на междуполовото общуване. Дори Рашко бил известен и сред приятелки на женския пол като Рашко. С него ти е Блашко. Абе, просто Рашко и Добринчо били двама млади гларуси, които са ставали с пълна сила. Нещо повече, за разлика от гларусите единаци, Рашко и Добринчо имали отработена тактика и действали в тандем. Първо към набелязания обект се приближавал русолявия Рашко, подръпвал актуално и модно за сезона герданче от черупки на врата си и понеже не говорил чужди езици, само пускал една усмивка тип сега Жишко стане и присядал до момичетата, които били, да кажем, кажи, откъде са били, да речем, примерно? Дъчанки, примерно. Да, от Дания. Добре, дъчанки. Те веднага си падали по него. Понеже, ако не знаете, скандинавките обичат космати мъже, защото техните са гладки като кремвирши. И докато подръпвал герданчето си, Рашко небрежно разтваря ръката на блузата си и демонстративно демонстрирал изобилието си от естествена растителност по себе си. Ако пък били с модерни панталонки тип 7-8, тогава гледката се допълва до съвършенство и от еротичния изглед на косматите му крака. Миг! След тържественото появяване на Рашко, пристигал и Добринчо. Той понеже обаче назнайвал малко английски, казал по едно «Hello». После посочвал приятели си Рашко с пръст и авторитетно казвал «This is Rashko, the last tiger from the Black Sea». Последният тигър от Черното море. Я да видим the last tiger from the Pleven. Какво окосмяване има по ръцете си? Я покажи. Ето го the last tiger. Last tiger. Лайка Рашко. Евгений. Така. Приятно му е, казвал въпросният му приятел Добринчо. And I am Добринчо. Карам сърф. Thank you. Взаимната помощ, която си оказвали Рашко и Добринчо, винаги водила до добри резултати. Обикновено към 4 сутринта те ставали придружени от съответните дъчанки, плащали сметката, ако на един не му достигали пари, примерно 8 лева, други винаги помагал, и после поемали към стаите на своите приятелки за една нощ. Там вече всеки се оправил индивидуално, според настроението и силите си. На сутринта, както вече ви казах, Рашко и Добринчо се срещали в стаята си, където споделяли впечатленията си от изминали часове. Една ранна сутрин Добринчо бил прибрал пръв и тък му се готвил да ляга и да заспива, когато в стаята си прибрал Рашко. Добринчо решил да не заспива веднага, а да види как е протекло днес. Рашко пък от коридора направо в банята. Там се забавил по-дълго от обикновено и това веднага направило впечатление на Добринчо. Той почти се разсънил. В този миг Рашко излязъл от банята и започнал да се облича. Една подробност веднага се набила в полузаспалия Добринчов поглед. Той разтърткал очи, погледнал. Истина! Върху иначе косматото тяло на Рашко се белеело едно бяло гладко петно. Добринчо погледнал по-подробно и се шашнал. Рашко бил гладко обръснат от попа почти до над коленете, включително и в онази любима на съвета за електронни медии зона, чието трибуквено име аз ще премълча. Я! Скочи от леглото Добринчо. Рашко! Ко става, приятелю? Що? Мрачно отвърна Рашко. Какво трябва да става? Ма какво бе? И Добринчо посочил гладко обръснатото място. Абе нещо да не си хванал? Боболечки някакви неудобни, а? Не. Още по-мрачно отсекал Рашко. Не са неудобни боболечки. Ми, какво тогава, бе? Не спрял да пита Добринчо. А Рашко само го изгледал унило и процедил. Какво? Френска любов с дъвка е това.